И минус е... че нямам против това да изглеждам провокативна. Знам. Че изглеждам така. Какво изразяваш провокативното? Изглеждам такава... как да го кажа? Някаква... Мисля, не само кифла, ами такава съблазнителка. И понякога аз знам, че е така, знам го, но не се и опитвам да го променя. И аз смятам това за мой минус, защото понякога се възползвам от външния си вид, за да правя някакви неща, Флиртуваш с мъже. за да са ми в плюс, примерно, да. И това за мен е огромен плюс и ето аз не се срамувам, признавам си го. Правила ли си го в къщата до сега? Не. Аз ще почнеш. Да ни приятел. Чакайте, 3 дни минаха, те първа започвам. Не трябваше да сме